Нека носи милшите срама по челото. Синьола от бича. Така, здравейте хора, аз съм Лошо. Сега ще чуете велико стихотворение, което е написано от Иван Вазов и сега ще го кажа на Исус. Започваме. Нека носи милшите срама по челото. Синьола от бича следи от теглото. Нека споменути от Нина позор. Да висне като облак в наши кръгозор. Нека ни отрича историята века, нека е трагично името ни, нека беласи за стари и нови и батак, в миналото наше фърцва на мрак, нека ни сочат пресни ми обеи, щубен тълкови цирите стиди, по върта ни още от хумота стар, нека та свобода да ли бъде дар. Нека, но не знам, че в нашото недавно свети нещо ново и има нещо славно, що гордо разтупват нашите гърди и в нас чувства силни големи поли, защото там не е навръх планината, защото небето сини укрепи с рамената, си издига някой див чудовен връх, покрит с бели косми и с кърва в пъх, на безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вече живее и в нашата история като трагедия гледай. Едно име ново, голямо, антично, като терпопиле славно безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, шипка три деня, младите дружини, как брохоно браят, горските долини трепето повтарят табоя ревът, пристъпи ужасни 12 път, гъсти от джилазят пората дива и те варят стерът и кръв ви залива. Буди буди, рояк сред рояк, Сюлейман безумни и сочи върхът там и викат търчете, там са рейте, и ордите тръгват зикове сърдичи, ала грамонно въздуха разправя, върхът отговориш други вик ура, и то вдържи куршуми и камъни, дърви, дори наши плискани скъри. Бесни шумещи, о, герои се чат. Войните намират каналите угас, патроните липсват, уводите трябват, щикът се пречупва, гъдите останат. И сладката роза до крак избрат пред цяла вселена на този славен връх. С една смърт юнашка и с една победа, България цяла сега нас ни гледа. То връх високия чашеница зре. Ако би България да мрем по-добре, няма вече оръжие, има кайпатомба, всякой дърво мечик става, кои камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърви изчезнаха там. Грабайте телата, някои си изкрасни, изтрупове мъртви, изкъпваха фръкне за завчаска. Къде маричери на те, на черни орак, като турят стопаляка живи пак. И турците тръпнат, трупът не видели, ведно да се бият живи умрели. Въздухът цепне с демонски вик, боя се обръща размърти на героите наши, като са и твърди. Желая го среща, желая да се и кърви. В твърдата спеси с робата сеч, като виждаш тварни, че умират вече. Но ни е пълнил и торзи и вашки гълтат потопят от лека юнашки и още миг ще падна заветния хъм. Извинаш редецки пристигаш с гърб. И не си още Балкана, щом бурен за какво ще спомня този ден бурен. Шуми и преплаща, славата му отива от някой от турва, нурва и от век на век. Благодаря за вниманието!